А сега нека да се срещнем споредния носител на нашата бяла лястовица, волейболиста Владо Николов! Привет, аз съм Владо Василев. Скъпи приятели, в момента живата легенда на българския волейбол Владимир Николов играе своя последен матч, а нашата бяла лястовица ще отлети към него, така както той лети над мрежата. Гледайте! Честито! Какво бяла лястовица! Бяла лястовица, разбира се! Владо, здравей и поздрави от господари на ефира! Нашата бяла лястовица е за теб! Затова, че толкова много години ти си истински лидер на волейбол на България и вдъхновение за моите таланти! Заповядай! Надяваме се наистина да успееш да преявеш тайната на твоята игра на идните поколения и да се гордеем с волейболисти като теб. Само да кажа, че като ми се обадиха от предаването преди няколко дни, бях сериозно стресиран да не би да има скункс. За щастие има лястовица. Аплодисменти още не за Владо Николов. I traveled and every highway and more, much more than this, I did it my way. Току-що изигра последния си матч. Какво си мислиш в този момент? В момента не мисля. В момента съм щастлив. Кой момент в състезателната си кариера никога няма да забравиш? Аз помня страшно много матчове. Но ако трябва да... моменти, които няма да забравя, са спечелването на Шампионска лига, на титлите в Италия, Франция. Да помня ги всички мачове. А с националния отбор? С националния отбор, безспорно, най-важният матч, който аз, който за мен така изиграхме, 2007 година, матч, който играхме срещу Русия на Световната купа, матч, който ни класира за Олимпийските игри. От тук насетне какво ти предстои? Утре имаме две тренировки с младежки национален отбор, така че това е най-непосредственото. Ние, господин Ефир, ти пожелаваме с каквото и да се занимаваш тук насетне, тази бяла лястовица да ти помага, да ти носи късмет и да постигнеш всички тези успехи, за които мечтаеш. Аз ви благодаря. И последно, какво искаш да кажеш на хората и на феновете на волейбол? В момента ми идва да благодаря на всички фенове за подкрепата, която оказват на българския национален отбор и на мен в сега, в миналото, която ще оказват за бъдеще. Благодаря ви, имаме нужда от вас. И ние ти благодарим за това интервю и още веднъж гордеем се с теб. Ескъп, приятели, с вече бившия капитан на националния отбор по волейбол Владимир Николов, за господар на ефира Влади Василев. Честито на Владо Николов! Дай Боже повече български спортисти като него да имаме, защото вече станаха кът. Така е. Академик Кръстев. Ти за мен си академик. Ти стил, чела си ми, да не ти казвам колко.